на това на стопа, да размениш кружката, то се използва. Пластмасовото нещо. Какъв стоп, бе, какъв стоп, бе? Ко правим се, ко правим се? Аха, те ли? То се използва и тук. Такъв е гаден е ключа. Той не знае как се пускат чистачките. Прави клип, човека. За копуса? Прави клип. Да се снимам, бе. Да се снима. Ами как? Сега. Да, и това качва в Фейсбука, човек. Те ли? Стана като някаква кисла стана, човек. Само се снима. Ден по 100 пъти се снима, 100 пъти се прави клип, ще сне си дрехите вкъщи и така. Абе, няма код, бе. Какво правиш? За кога даваш шока газ? Първо пусни читачките да се вървят. Как бяха сега читачки? Нагоре. Ама трябва ги задържа. Не, надолу е. Виж, тази е задната. Да, тази е задната. Той малко не знаеш. Ще ги оставим ли да вървят? Не, аз знаех, но не знаех как се пуска това. Няма смисъл. Не, остави ги надолу. Това са нивата са надолу. Ето, да знаеш. Това е най-бързото. Айде. Не, това. Така сега с спринт. Сега се оглеждай вляво и гледай дали някой има. Чакай. Какво правиш, бе? Нищо, бе. Аз съм малко напред да гледам, ще не гледам тия. Или Volkswagen си ти. Да, бе. Пусна ли ми гача? Да, върви. Айде. Така се тръгва. Значи внимателно, защото точно то дъжд, са парзали. Да, се получава са като кал. Защо на трета, бе? Много бързо включа. Защото дигнах оборотите за той. Четвърта вече. 40 дигна. 40 за той. Или не, 40. Направо реактивна. Не можа да го усетя. Много бързо е, чакай. То не е хубаво само да включваш ми газ малко да да. Да, без газ няма смисъл. Да, то какъв е ефект. О, това беше лошо. Изведнъж, така рязко. Да не се доближава много до това, а? Не, да. Така спазва дистанция. Ако трябва да намали и смени придавката, смени придавката на по-късно. Трета. Да. Бавно е да усещаш двигателя, да не се мъчи. Сега тук е малко, по-специално тук се анимае сега. Положението писа. Сега тук на къде карам предварително? Направо. Сигурен си, че направо. Да. Аз ли съм с предимство? Ти си. Шикорица анимае само. Тук пътя е гарен, карай бавно, да знаеш. Тук пътя е гарен. Четвърта, да си карам на 40. Не, трета. Трета ли? Тук е трета. 30. Защото он звучи, как кара он с другия. Ама що намали? Защото да мога да 30 поне на трета. Иначе много май ще го тормозят. Ще го тормозят двигателя. Май. Забляза го поне. На пета даже включи се. Бавно ще караш. На пета включи. На пета ли? Пета. Що го мъчиш? Така не съм мъчиш двигател, ще ликва двигател. На 40 на пета, добре. Под 40 не падай се. Добре. Остави я. Даже на пета да се оставиш без газ, тя се върви. Ами сега тук какво става? Няма направо си, направо. Дай ето, трета чака. Прави ляв завой. Той и ти сте на път нещо, но той прави ляв завой. Аз Шумахер станах от София, чак виж къде било. Ти чуй където съм. То се зави без мигач ли? Има дупка тук някаква. Човека си знае какво прави. Е хубаво, че реагират време. Газ даваш пак. Няма да. Казах ти 2000 оборот. Гледай. Васко, тук пътя е в ремонт, нали знаеш? Те го правиха вече, бе. Така ли? Да, сериозно ли? вече, да. Аз не знаем. Дай да видим Kaufland да видим. Паркинга там. Kaufland или Lidl? Той ни оправи ли, бе? Трябва да оправим вече. Тук някъде има Lidl, бе? Ето го. Kaufland, сега къде? Направо. Продължаваш, ама първо виж пешеходците, дали ще минат или няма минат. Ще чакат, ще ги чакат. Няма пешеходна пътя. Ето го тук, отдясно е Kaufland. Бавно, намали се. Влез тук в паркинга на Kaufland. Къде? Обаче? Надясно или наляво? Сега карай да видим, не знам къде се влиза. Дай надолу. И те го направиха ли вече, бе? Да, човек работи. Вече е готов ли, бе? Дай там да видим. Добре, както знаеш, че тук има Kaufland. Да, отвориха го да е. Ще работи чак. Да. Трябва да дам тогава наляво. Сега кръговото тук ще направиш. Явно оттам са те направиха кръгово, хитри са. Те са го направили. Не е кръгово. Намали тук, намали, спри. Ти си на... Спри. Ти си без предимство. Да. Спри, обратен.
Тук, да, като влезеш вътре, ти си с предимство, тук никой няма чакаш. Давай, пусни мигача, дай. Аре, чон си, Давай тук, пусни мигача, пусни нагоре, Нагоре. Давай. Дай, пусни дясно веднага, дясно тук. Дясно, че е влизаш, да. Давай, бързо. Ай, сега дай от тук. Тук да е. Виж ги да е батяната на закус. Колко бързо го направиха. Карай тук, виж, тук, в средата, де отива там? Кой е? В средата, аз съм спокоен, си. Де отива там? Гледай средата, колата е на крил. Ай, те трябва, те. Тъй, сега къде? Ще Сега паркираме. ще паркираш. Ай тук. Той още не е отворен, бе. Не е отворен. Тук само са работниците. Да, работниците тук са. Никой не Има пазаря. значение, тук ще паркира се. Като инвалид. Не, тук ще паркирам на задна. Чакай сега да видим. Паркирай се. Ма трябва между две коли да се напиши да паркираш. Ето бе. Как да не е отворена? Те ски са. Работници. Да, работници са. Работници, вътре няма храна, видях аз. Не заради нощ. Направиха Ще ги го. гледам. Гледам. Това настрои си. Аз май ще го удариш, не знам. Удреш го. Я виж. Виж ли да, удреш го. На място не дей въртя. Волана. Не е хубаво. Шули? Така, износваш гумите. Лекичко газ. И тогава. Гледай на огледалото, имаш огледало, човек. За какво ти е това огледало? Ако ти е трудно, си го настрой. Стига повече, много отиде назад май. Дай. Дай да опрат гумите, дай. Ами бронята? Няма нищо на бронята. Тя бронята над Тук е под гумите. наклон. Няма нищо. Лекичко. Още може. Стига повече. Чаклата е малко. Да срещу вляза там. Да, няма значение. Долу, бе. Да, 2-3 метра разлика не е фаза. Обаче виж какъв голям парк да направи, къде седи от право, бе. Чакай малко да починем, да пушим една цигарета. Какво да правим? Къде да ходим? Аре, паркирай, виж. Паркирай сега между Опела и онова оде, там на задна. Той не знае колите, бе. Що угасна се? Защото си на трета сигурно. Защото пусна пак... Седите ли? Рязко, да. Рязко. Задържаш. Тук като Той- запалиш... Той дори не може да пали колата, бе, като хората. Да. Излиза. Дай, върти. Върти още, бе. Чакай За се. ко спря? Не, да мога да такова. Какво да такова? Теглен. Проблемът е при тебе, че ти не подаваш газ в точния момент. Точно тогава само пускаш така ръка, а не даваш газ. Това е проблема при тебе. Е такъв яд, браво, си вземеш, стига. Дай. Значи за да паркираш между двете, задницата ти трябва да спре тук. Дай още, дай напред, дай. Ай стига, дай. Сега, къде искаш да паркираш? Да. Между двете. Аз съм още съм с колана. Давай. Върти смело, няма да удариш. Върти. Няма да отиде. Няма. Успее ли, бе? Не. Не, няма. Ще отида. Ще го удариш, бе? Няма, аз ще завъртя. Няма. Ще завъртя. Дай. Ето сега вече мога. Ама тук малко става много става внимателно. Да. Ние ще гледаме от тук, пък ще гледа от там. Да.